артист в своята област. Лина Бо се откроява със своята женска независимост и свобода. Нейните картини в първата и самостоятелна изложба "Невинни игри" разкриват жената, която не се подчинява на наложените стереотипи, отстоявайки своята идентичност. Представям ви Лина Бо. Много готин псевдоним. От Цветелина. Да, точно Нали така, така? от Цветелина и от фамилията ми Бойчева Бо. Бойчева. Лина Бо. Готин Запомняш се. артистичен псевдоним и запомняш се, и се запомнящи се и картините ти. Много си експлозивна, експресивна, браво. Мерси, Не си благодаря. се така подложила на автоцензурата. Ами не, за мен изкуството е пространство на свобода и не си поставям ограничения, защото смятам, че ако един човек не е свободен в това, в изкуството, което създава, той не е себе си. Аз винаги търся искрено свобода в нещата, които правя. Всичките ми творби са така. Видях в резюмето, че всъщност правиш изложбата ти се базира на среща между класиката с модерността. Да. Да. Това не е ли малко някаква битка на епохите? Ами, битка не е. По-скоро, според мен, е съчетание на различни епохи и най-вече съвременността искам да отразя защото става въпрос за смесена техника, така че в платната ми има и доста голяма доза съвременност. Това е общо заето. Класика в класическият ти вид не бих казала, че преследва творбите ми, но се доближават до класическите творби, елементи от платната. А какви бяха коментарите? Защото аз бях на откриването на изложбата. Имаше някакви именити художници. Викам, опа, тук става интересно. Ами... Аз не съм експерт, нали? Беше интересно ли да кажеш? Ами ще бъда обективна. Моите картини не оставят хората абсолютно безразлични. Да. Винаги провокират някаква реакция. Провокират. Да, провокативни бих ги определила. Ами, повечето бяха изненадани. Защото, може би, в България, поне от това, което аз съм виждала, до сега не съм виждала по този начин изразен даден автор. Както съм аз, виждах, че поражда интерес, особено колегите ми. Искаха да разберат техника, какво е провокирало да ги създам, какви са моите мотиви. Така че имаше доста силен интерес. Аз казвам, между и нашите зрители, особено тези с слаби сърца, да не ходят. Ами ти го време да звучи изключително. Голтата е представена по много фин начин, много приятна за окото. Но да ни кажеш къде да отидат и до кога е изложбата? Изложбата е до 3 октомври в галерия Русита на улица Врабча 12. Няма как да изпуснете. Галерията има един огромен винил. Там има много галерии на Врабча. Винила веднага ще го видят. Там е като някаква френска улица, такава на художниците. Да, там има изключително много галерии и общо взето доста посещавани, защото аз бях в галерията, между другото, миналия уикенд. Имаше хора, които говориха с мен, бяха, да кажем, приятно изненадани. Говориха ми за Берлин, как изкуството ми би се разбрало много повече в Берлин, в Лондон. Ето тук един много готин въпрос ми се формулира току-що. Зад граница? Ами, обмислям го, да. Тези картини са част от един по-голям проект, с който обмислям да кажем, да е зад граница. Зад океана? Да. Може би, защото спомням, че имаше картина, където си възседнала небостъргач като Кинг Конг и ми става много готино. Ами, причината всичките ми големи платна да са, да кажем, нарисувани върху принтове на Манхатън е това, че аз съм живяла факта, че съм живяла в Манхатън. Беше доста отдавна, но да, изключително това може би мина от най-хубавите времена в моя живот. Бях наистина заобиколена само от актьори, продуценти, музиканти. Там ли се запали страстта ти към това? Ами оттам започна, но по-скоро беше по друг повод. Тогава се занимавах с актьорско майсторство, така че
В Ню Йорк бях фокусирана главно върху това, но общо взето града е невероятен и усещането, което създава няма друг такъв град, който може да създаде. Ще изтървеме, аз усещам. Усещам как няма скоро да живееш в България вече. За сега нямам такива планове, но живота е непредсказуем, ти знаеш. Никога не знаем какво ще се случи. И за модела нещо да кажем на финал. Кой е модела или е тайна? Не е тайна. В всичките ми картини са изобразени моето лице, моята същност и не от някакъв вид на егоцентризъм. По-скоро смятам, че човек трябва да познава, най-добре познава себе си и само чрез себе си може да изрази идеите си, разбиранията си, така че това е... Леонардо да Винчи се рисува ти пък сега. Да, вертикално. Той може да си го позволи, що пък или на Бода не може. Точно така. Така че за мен това е причината да изобразявам идеите си чрез себе си, защото познавам най-добре себе си. Много добре се познаваш. Щом имаш смелостта и да се разголиш, да се разкриеш в всякакъв смисъл, това означава, че ти нямаш никакви предразсъдъци. Но това, което ми хареса, е всъщност за тази женска независимост и свобода. Да, за мен с това искам да изразя, въпреки че аз не искам да налагам някакви послания, искам хората сами да достигнат до посланието, което създавам с творчеството си, защото всеки има собствен мироглед, собствен свят. Не искам да налагам нещо, което е, да кажем, от моя гледна точка. Но общо ето да, стреми се към свободата. Аз ти казах в началото, че за мен изкуството, творчеството трябва да е изключително свободно, да не се подчинява на някакви норми. И хората да не са с предразсъдъци. Общо взето това искам да изразя свободата на жената, свободната й воля, да не се страхува да бъде себе си, да изкаже предпочитанията си. За мен това е много важно. Браво, браво. И аз смятам, че творчеството не трябва да се поставя в граници. Точно така. Не искаме да се борим тези граници. Това поне се стремим. Бутаме ги. Успех, Лина. Много благодаря ти, че ни беше на гости. Аз ти благодаря, че ме покани. Благодаря.